Добро утро, драги зрители на БНТ2. В днешния неделен ден, 19 февруари, ние ви правим съпричастие на Светата литургия, която се отслужва в катедралния храм на Благоевград във ведение Богородично. Богослужението се ръководи от Неврокопския митрополит Серафим. Заедно с него служат председателят на храма, отец Андон Шабурев, протоиерей Петър Стефанов, иконом Петър Стефанов, свещеник Светослав Кючуков и свещеник Георги Кацаров, а също така и трима дякони, Григорий Иванов, Димитър Бачев от Банско и Томас Ариев от Сандански. Днес службата ще бъде малко по-особена с това, че по време на нея ще бъде ръкоположен и нов дякон. Това е синът на дългогодишния, за съжаление вече покоен свещеник на село Покровник и дългогодишен епархийски съветник отец Валентин Царев. Неговият син Тодор Валентинов Царев днес ще бъде ръкоположен за дякон. В момента той след началните молитви, които се правят от архиерея и изповядването на желанието за свещенство, както и четенето на мнението, становището на изповедника му, че той е достоен да стане свещенослужител на Българската православна църква. Тодор сега стои покрит с кърпа, за да е съсредоточен, да не се разсейва и се моли пред иконата на Спасителя до момента, в който ще бъде ръкоположен по-нататък по време на Светата литургия. Този момент ще можем да видим и ние, защото ще се включи във времето, в което предаваме Светата литургия. Днешният неделен ден е посветен на подготовката за Великия пост и по-конкретно спомненето на Христовия Божия справедлив съд, който ще се извърши при второто пришествие на въплатения Божий Син Иисус Христос. Наричаме я иначе неделя месопустна, защото от след днешния ден вече не се яде месо. Следващата седмица е само за животински продукти, които се получават без убиването на животното, а от следващата неделя, пък неделя сиропузна, се запоства и от млечни продукти и яйца и започва Великият пост, който ще продължи 7 седмици. Ние се включваме в момента на третият антифон на литургията, по време на който ще се извърши малкият вход, така нареченият. Има два входа, велик вход по-късно с даровете за Светата Евхаристия, а сега входът с Евангелието, носено от старшия дякон. Свещениците вървят също по старшинство. Старшинството е необходимо и се спазва, за да има ред и да се знае всеки реда. Няма блъскане, няма пререждане в това отношение. Архиереят целува Светото Евангелие, взима три свещника и двусвещника, съответно дясната и лявата ръка, и ще запее входната песен. Премъдростта е това,
да застанем прави. И запява архиереят: дойдете да се поклоним и да паднем пред Христос. Сине Божий, възкръснал от мъртвите, спаси нас, които ти пеем. Алилуя! Пейки архиереят с него и другите свещенослужители, благославя присъстващите богомолци във всички посоки на храма. Литургията започна преди около 10 минути и в нейното начало архиереят, а и свещениците около него застават в средата. След това на първия и на втория антифон те постепенно се прибират по старшинство в светия алтар, за да направят малкия вход. А сега, заедно с архиерея, всички влизат в алтара. Втората част на песента: Сине Божий, възкръснал от мъртвите, спаси нас, които ти пеем. Алилуя! През тази седмица владеещият глас от осмогласието, 8-те гласа на източно-църковното пеене, владее третият глас, господства третия глас през цялата седмица. И затова архиереят и другите свещенослужители пеят тропада на третия глас за неделните дни. Да се весели небето, се казва в него, да се весели небето, да се радва земята, защото с мечтата си Господ удържа победа, със смъртта си победи смъртта, стана първороден от мъртвите, избавени от отровата на ада и дари на света велика милост. През това време архиереят кади с кадилницата пред светия олтар към жертвеника, където са подготвени даровете, хлябът и виното за Святата Евхаристия, а сега към иконите на иконостаса и към богомолците в храма. Повториха тропара хористите. Песнопенията се изпълняват, както обикновено тук, от смесения хор за източно-църковно пеение на Неврокопската митрополия, създаден и ръководен и в момента от професор Йоанис Папахронис и солистка Цветелина Татанова. В момента хорът пее тропара, основната песен за храмовия празник на тази църква, Въведение Богородично. Днес е началото на Божието благоволение, се казва в него, и предвещание за спасението на човеците. В Божия храм Дева тържествено се явява и на всички предизвестява Христос. Към нея нека и ние с висок глас да запеем: радвай се, изпълнение на промисъла на Създателя. След тропарите, завършителният кундак за
днешния неделен ден, неделя Месопусна, в който се казва: когато Боже дойдеш на земята със слава и всичко затрепери и огнената река потече пред съдилището, когато книгите се разтворят и тайните се открият на човеците, тогава ме избави от него неугасимия огън и ме удостои най-праведни съдия да застана отдясно на Тебе. Да застана отдясно на Бога означава да получа спасение според притчата за страшния съд, която ще чуем в евангелското четиво. Това е текст от 25 глава на Евангелието според Матей. Най-праведни съдия, завършват с последните думи хората кондака, на Господа се помолим, призвава дяконът. И Боже наш, и Тебе слава, архиереят казва възгласа преди Светия Боже: защото си свят, Боже наш, и на Тебе, Отец, Син и Свети Дух, въздаваме слава и трисвятата песен, сега и всякога, и във вечни векове. Хорът запява трисвятата песен или песента на серафимите според едно пророческо видение. Около Бог е имало много ангели, които пеят: свят, свят, свят е Господ Савот. И от тези пророчески думи е съставена тази песен: свети и Боже, свети и крепки, свети и безсмъртни, помилвай ни. Песента се пее три пъти, но когато служи архиерей, също се включва той и останалите свещенослужители от олтара. Сега е техния ред наистина и с двусвещника благославя кръстообразно светия престол. Следващото изпяване същото ще направи и с три свещника. Сега е ред на хора. Централният храм в Благоевград е възрожденска църква, строена през 19 век, и виждаме типичните в царския ред, така наречен царски ред, основните големите икони на Иисус Христос, на Света Богородица. В дясно на Иисус Христос е Свети Йоан Предтеча винаги, а в ляво на Света Богородица е, разбира се, ние както гледаме, отляво на Света Богородица е храмовата икона, в случая на Въведение Богородично, но може да бъде и на някои от светците. След това се слагат и други икони според решението на църковното настоятелство или на свещениците. У нас много често стоят икони на Свети Николай, Мирли Кийски, Чудотворец, на Свети Йоан Рилски и на други светци, а над тях има два реда в византийските, в възрожденските храмове. Това се е спазвало
доколкото, разбира се, са имали възможност хората по градове и села да го правят, се правят два реда от икони, като обикновено на първия ред се слагат апостолите и други светци, а също така и големите празници, и след това вече светци, които се почитат в съответното място. Боже, насъди десница Твоя. Архиереят извършва трикратното благословение към богомолците с думите: Господи, Господи, погледни от небето и виж и посети това духовно лозе, което насъди Твоята десница. И посети виноград цей и утверди, е Боже, насъди десница Твоя. Посети виноград цей и утверди, е Боже, насъди десница Твоя. Всъщност служителите при тези благословения на митрополита бяха на части Светии Боже, а сега след призива на дякона пеят: Господи, спаси благочестивите. Повтаря го и хорът. Думата благочестие в християнски език на български произлиза от гръцката дума евсевия и съответно означава добра почет и добра вяра. Добра вяра. Така че благочестив е онзи човек, който добре почита Бога и добре вярва. Благодарствие за българския патриарх Неофит, глава на Българската православна църква. Серафиму, високо преосвещеннейшему и богопроизведенному митрополиту, святейшия митрополий Леврокопския, навши отцу и водице много я лета. Много лествие и за митрополита на тази епархия Серафим Неврокопски. Благославя народа, както най-често към централната част на храма, след това и към южната и към северната. Сила призова дяконът, т.е. силно, мощно да се изпее последното Свети Боже и ще последва четенето на апостолското четиво за днешният неделен ден. Господи,
146. Велик Господ наш и велия крепост Его и разума Его нещо. Четенето на четивото от първото послание до Коринтяни на св. Апостол Павел се пее така нареченият прокимен предварителен текст от взет от псалмите от 146-ти псалом. Велик е Господ наш и велика е силата му. Хвалете Господ, защото Господ е благ. Думи от 134-тият псалом. И пак. Велик е Господ наш и велика е силата му. Чуем четивото. Из първото послание на свети апостол Павел до Коринтяни чтение. Да внимаваме, братя, храната не ни приближава към Бога, защото нито ако ядем печелим, нито ако не ядем губим. Пазете се обаче, да не би някак тая ваша свобода стане съблаза за немощните. Защото ако някой види, че ти, който разбираш, седиш на трапезата в капище, то неговата съвест като на немощен не ще ли го насърчи да яде идолски жертви? И при твоето разбиране ще загине немощният брат, за когото е умрял Христос. А като грешите тъй против братята и биете немощната им съвест, вие грешите против Христа. Затова, щом храната съблазнява брата ми, няма да ям месо никога, за да не съблазня брата си. Не съм ли апостол? Не съм ли свободен? Не съм ли видял Иисуса Христа, Господа нашего? Не сте ли вие мое дело в Господа? Ако на други не съм апостол, на вас обаче съм. Защото печатът на моето апостолство вие сте в Господа. Мир на тебе, който четеш. Ще последва пеенето на Алилуя. Тройно и три пъти. През това време се извършва каденето, за да не се пречи на слушането на апостола, тъй като кадилнисти имат тези звънчета.
излязоха в център на храма, откъдето ще прочете старшият от тях, отец Григорий, четивото за днешния ден от Евангелието според Матей, 25 глава. И евангелиста Матея, да даст тебе глагол благовествующему, силою многою во изпълнение Евангелия, возлюбленого Сина Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Ако не отказа, благослови, Владико, за да благовестя от свети евангелист Матей и архиереят го благослови. Мир на всички, всички да имат мир в душите си и с останалите и с внимание да изслушат. Рече Господ, кога дойде Син Човечески в славата си и всички свети ангели с Него, тогава ще седне на престола на славата си и ще си съберат пред Него всички народи и ще отдели едни от други, както пастир от лицо овци от кози, и ще постави овците си от десната страна, а козите от лявата. Тогава царят ще им каже на ония, които са от дясната му страна: дойдете вие, благословените от отца ми, наследете царството, приготвено вам от създание мира, защото гладен бях и ми дадохте да ям, жеден бях и ме напоихте, странник бях и ме прибрахте, го бях и ме облякохте, болен бях и ме посетихте, в тъмница бях и ме споходихте. Тогава праведниците ще му отговорят и кажа: Господи, кога те видяхме гладен и нахранихме, или жеден, или напоихме, кога те видяхме странник и прибрахме, или гол и облякохме, кога те видяхме болен, или в тъмница и те споходихме. А царят ще им отговори и каже: истина ви казвам, доколкото сте сторили това на едного от тия мои най-малки братя, мене сте го сторили. Тогава ще каже на уния, които са от лявата страна: идете от мене, проклети, в огън вечни, приготвен за дявола и за неговите ангели, защото гладен бях и не ми дадохте да ям, жеден бях и не ме напоихте, странник бях и не ме прибрахте, гол бях и не ме облякохте, болен и в тъмница и не ме споходихте. Тогава и те ще му отговорят и кажат: Господи, кога те видяхме гладен, или жеден, или странник, или гол, или болен, или в тъмница, и не ти послужихме? Тогава ще им отговори и каже: истина ви казвам, доколкото сте го сторили това на едного от тия най-малките, и мене сте го сторили, и тия ще отидат във вечна мъка. А праведниците в живот вече. Мир ти, благовествующему. Мир на тебе, който благовестиш. Хора на благословението с двусвещника и трисвещника на митрополита.
сега понишение наше горце. Господи помилуй. Господи Вседържителю Божия. Литургията с ктениите. Тази поредица от прошения. Най-напред е сугубата ектения, на която се отговаря тройно. На три пъти Господи помилуй. В това време всъщност служителите тихо се молят. Господи Боже наш, приеми от Твоите ръби Това усърдно моление и ни помилвай по множеството Твои милости и изпрати Твоите щедрости върху нас и върху всички Твои люди, които очакват от Тебе богата милост. Още се молим за блажените и преснопаметни, т.е. вечно помнени създатели на този свети храм, за всички порано починали православни отци и братя, които тук и навсякъде са благочестиво погребани. Молим се за милост, живот, мир, здраве, спасение, прощение и освобождение от греховете на Божиите ръби, всички, които пребивават в тази Анория, в този град, настоятелите и братята на този свят храм. Още се молим за дарителите и добротворците в този свят и всечестен храм, за уния, които се трудят, пеят и се молят в него и за присъстващия народ, който очаква от Тебе велика и богата милост. И свещеникът отец Георги завършва с възгласа: защото си милостив и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отец, Син и Свети Дух, въздаваме слава, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Вторият дякон отец Тома започва ектенията за оглашените. В това време също му служителите тихо казват молитвата: Господи Боже наш, който живееш в висините и приглеждаш смирените, Ти си изпратил единородния Твой Син и Бог нашият Господ Иисус Христос за спасение на човешкия род. Погледни на Твоите раби, оглашените, преклонили пред Тебе главите си и ги удостои в благоприятно време с банята на възраждането, с опрощаването на греховете и с дрехата на нетлението, присъедини ги към Твоята света, Вселенска църква, и ги причисли към Твоето избрано стадо. Защото оглашени се наричат онези, които се огласяват, които се подготвят, обучават в истините на вярата и се подготвят за светокръщение, за да станат пълноправни членове на православната църква. Отец Петър завършва с възгласа: защото на Тебе, Отец, Син и Свети Дух, подава всяка слава, чест и поклонение. Обращение към Бога. С последния възглас, молитвен призив от архиерея, завършват ектениите, той казва: да всякога закрилени от Твоята сила, да въздаваме слава на Тебе, Отец и Син и Свети Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. И следва херувимската песен. Една кратка молитва, която се пее на различни гласове през тази седмица.
тя се пее на трети глас в нея, в текста, който започва с думите Иже херовими, и оттам названието и херовимска песен, се казва: ние, които таинствено изобразяваме херовимите и пеем три светата песен на Животворящата Троица, нека сега отложим всяка житейска грижа, за да приемем царя на всичко, когато невидимо ангелските чинове тържествено носят. Алилуия! Пее се бавно, протяжно, за да могат в това време свещенослужителите да кажат полагащите се молитви, а също така да се извърши каденето. Най-напред архиереят и другите свещеници четат молитвата. Никой от свързаните с плътски желания и наслади не е достоен да пристъпи или да се приближи, или да ти служи, царю на славата, защото да се служи на тебе е велико и страшно, дори за самите небесни сили. Обаче поради твоето неизразимо и неизмеримо човеколюбие, ти действително и неизменно си станал човек и първосвещеник за нас, и като господар на всичко си ни предал това свещено действие на тази спасителна и безкръвна жертва, защото ти е единствен, Господи Боже наш, владееш небесните и земни твари. Ти си носен на херовимски престол. Ти си Господ на серафимите и цар Израилев. Ти единствен си свят и сред светии пребъдваш. Проче тебе, едничък благ и добропослушлив, т.е. който добре можеш да слушаш нашите молитви, моля те, погледни към мене грешния и достоен твой раб и очисти душата и сърцето ми от лукава съвест, и мене, който със силата на твоя Свети Дух съм облечен с благодатта на свещенството, удостои ме да застана пред тая света твоя трапеза и да извърша свещено действието на светото и пречисто твое тяло и драгоценна кръв. И тъй пристъпвам към тебе навел глава и ти се моля, не отвръщай лицето си от мене и не ме отхвърли и сред твоите чада, но удостой мене грешния и недостоен твой раб да ти принеса тия дарове, защото ти си, който принасяш и си принасен, който приемаш и се раздава на Христе Боже наш и на тебе, заедно с безначалния твой Отец и през светия и благ и животворящ твой Дух въздаваме слава сега и винаги и във вечни векове. Амин. И започва каденето. Архиереят го извършва като ръководещ богослужението, докато кади той, а в това време и останалите свещенослужители казват тихо на изуст 50-я псалом. От псалтира с 151 псалми, 50-ят псалом, както често казваме, е с най-изразено покайно настроение и подхожда в този момент, когато трябва с разкаяние за греховете си всеки да пристъпи към свещено действието. В 50-ят псалом казваме: помилвай ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедро си изглади беззаконията ми. Много пъти ме уми от моето беззаконие и ме очисти от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, дничке, съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоя съд. В Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми ви мъдростта си. Пороси ме с исоп и ще бъда чист. Уми ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ме да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърли от лицето си и светия Твой дух ни отними от мене. Върни ме радостта на Твоето спасение и из властния дух ми утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат.
избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения Ти не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено, Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените Иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твой алтар ще възложат телци. Служащите свещеници казват и тези три кратки молитви. Помилвай ни, Господи, помилвай ни, защото ние не доумяваме какъв отговор да Те дадем, но само Ти принасяме като на владика, ние грешните, тази молитва. Помилвай ни. След това, Господи, помилвай ни, защото на Тебе се уповаваме. Не се прогневявай над нас прекалено, нито си спомни за нашите беззакония, но погледни и сега като добросърдечен и избави ни от нашите врагове, защото Ти си наш Бог и ние сме Твои люди. Всички сме дела на Твоите ръце и Твоето име призоваваме. И последната молитва към Света Богородица. Отвори ни дверите на милосърдието, благословена Богородице, та ние, които се надяваме на Тебе, да не погинем, но да се избавим чрез Тебе от беди, защото Ти си спасение за човеш, за християнския род. Кандидатът за ръкоположение в дяконска степен и подякон Тодор и по дяконството и предходната степен, който през цялото време до сега беше пред иконата на Исус Христос, сега ще участва в Великия вход, носейки съдовете с вода за измиването, ритуалното измиване на ръцете на архиерея преди да извърши Светото Таинство Евхаристия. В чашата е налято вино и вода, така както при пробождането на гърдите с копие на Исус Христос, когато е умрял на кръста, казва евангелистът, и веднага изтече кръв и вода, а върху малък дискус е поставен агнецът, централната квадратна част от просфората, от този малък хляб с печат отгоре, както и други частици от хляба. Агнецът ще бъде претворен в тяло Христово, а виното в кръв Христова, малко по-късно на Светата литургия. Сега тези дарове ще бъдат пренесени през целия храм, за да бъдат поставени върху Светия престол и тогава да започне онази най-съществена част от литургията, която наричаме Евхаристиен канон. Старшият от дяконите, отец Григорий, поема дискуса с Агнеца и другите частици за Света Богородица за
небесните сили, за светците, за живи и покойни християни. А старшият от свещениците пое потира и започва великият ход. Всички вас да помене Господ Бог в своето царство. Ето последно върви и подякон Тодор. Започва да поменава. Отца нашего Неофита, патриарха българского, святейши наш синод и весь свещенически и монашески чин, благочестиви православни наш народ, правителствующий синклит и христолюбивое воинство, да поменет Господ Бог во царстве своем, всегда нине и присно, и во век и веков. Архиерейство Твое, да помене Господ Бог в царстве Своем, всегда ние и присно, и во век и веков. Аминь. Блаженно почивших патриархов българских Кирила и Максима, блаженно почивших екзархов българских Антима и Иосифа Стефана, блаженно почивших митрополитов Невроковских, Илариона Макария, Бориса Убиенного, имена и Натанаила, и всех от века почивших брати, послуживших во святем храме сем, во Енори и во граде сем, блаженно почивших благочестиви и православних царей българских, блаженно почившего освободителя нашего, императора Александра и всех вождей и воинов, падших на поле брани за веру и освобождение отечества нашего, и всех от века почивших, зде благочестно лежащих, и повсюду православный христиан, да поменет Господ Бог во царстве Своем, всегда нине и присно, и во веки веков. Титуров, приложников, дарителей, благокрасителей, предстоятеля, свещенослужителей, настоятели и брати святого храма сего, труждающихся и поющих здесь, всех учащих и учащихся во страсе Божии, и раба своего, Тодора благоговейнейшего и подиакона, да поменет Господ Бог во царстве Своем. Вас и всех благочестивых и православных христиан, да поменет Господ Бог во царстве Своем, всегда нине и присно, и во веки веков. Хорът продължава с втората част на херувимската песен, а архиереят най-напред помена църковната, след това светската държавната власт, както и всички
служащи, свещеници, монаси. А във втората част, когато поепотира, помена покойните предстоятели на Българската църква, патриарсите Кирил и Максим, екзарсите от 19 век, още Антим, Йосиф и Стефан през 20 век, както и неврокопските митрополити от основаването на епархията през 1894 година, още преди освобождението на югозападните български земи, Иларион Макарий Борис, който е бил убит през 1948 година, след това Пимен и Натанаил. Накрая помена и всички, които служат, които са настоятели, които се трудят в този храм, които пеят, а също така по традиция той споменава, както и неговият предшественик и духовен баща, митрополит Натанаил поменаваше всички, които се учат и които обучават в страх Божий. Накрая спомена и подякона Тодор, който ще бъде ръкоположен. Дяконът започва просителната ектения за предложените драгоценни дарове, хляба и виното. Те са най-обикновени приношения на вярващите, но всъщност са драгоценни, защото от тях след това ще бъдат претворени в тяло и кръв Христови. Сега другите свещенослужители тихо казват молитвата: Господи Боже Вседържителю, Ти, който единствен си свят и приемаш хвалебна жертва от тези, които Те призовават от все сърце, приеми моленията на нас грешните и ги принеси пред Твоя свят жертвеник и ни удостой да Ти принасяме дарове и жертви духовни за нашите грехове и за греховете на народа, сторени по незнание, и ни удостой да намерим благодат пред Тебе, за да Ти бъде благоприятна нашата жертва и да се всили благия дух на Твоята благодат в нас, в тези предложени дарове и във всички Твои люде. Проче време живота нашего в мире и покаяние скончати у Господа просим. Да завършим останалото време от живота ни в мир и покаяние от Господ да просим, призвава дяконът, да имаме християнски, безболестен, непосрамен, мирен завършек на нашия живот и добър отговор на страшния Христов съд. Като поменем заедно с всички светии, пресвятата, пречиста, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си и един други го и целия си живот на Христос Бог да отдадем. И Отец Светослав завърши ектенията с думите: чрез щедростите на Твой еднороден Син, с когото си благословен заедно с Сесетия, благ и животворящ Твой дух. Мир на всички! Да възлюбим един други го, призовава дякон Димитър, в единомислие да изповядваме. И продължава репликата хорът, да изповядваме Отец и Син и Свети Дух, Троица единосъщна и неразделна. В този момент също служителите в олтара се поздравяват с думите. Старшият казва: Христос е посред нас, а младшият отговаря: е и ще бъде. Христос посреди нас, ест и будет.
за това, докато се извършва това поздравяване, както и дяконите го правят пред ултара. Хора, пей допълнителната песен. Ще те възлюбя, Господи, крепост моя. Господ е моя твърдиня и мое прибежище и мой избавител. Сега дяконът ще призове дверите, дверите в премъдростта да внимаваме, т.е. да се отворят дверите, както сега правим, а в древност всъщност са затварени вратите на това място. Всички казваме символа на вярата. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородния, който роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Светий и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтий Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отец и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Дух Светий, Господ, животворящия, който от Отец изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и с Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Символът на вярата е всъщност едно съвсем кратко изложение на основните верови истини, основните истини, в които ние вярваме, а в него е включена и идеята за Божия съд, за страшния съд, на който е посветен днешният неделен ден. Ще дойде със слава да седи живи и мъртви. Исуса Христо и люби Бога и Отца и причастие. Благодата на нашия Господ Исус Христос и любовта на Бог и Отец и общуването на Светия Дух да бъдат с всички вас. Хората отговаря и с Твоя Дух. Сърцата си, т.е. да са издигнати нагоре към небето, към Бога. Издигнати се към Господ, отговаря хората. Да благодарим на Господ. И хорът запява песента. Достойно и праведно е да се покланеме на Отец и Син и Свети Дух. Троица единосъщна и неразделна. А също служителите тихо казват молитвата. Достойно и справедливо е да те възпяваме, да те благославяме, да те хвалим, да ти благодарим, да ти се покланяме на всяко място на Твоето владичество, защото Ти си Бог неизказан, неизследим, невидим, непостижим, който вечно съществуваш и винаги си един и същ. Ти и Единородният Твой Син и Светия Твой Дух, Ти от небитие си ни привел в битие и падналите пак си въздигнал и не си престанал да вършиш всичко, докато не ни възведе на небето и дари Твоето бъдещо царство. Архиереят казва възгласа, а небесните сили пеят, възкликват, възгласят победната песен и казват. И продължава с херувимската песен. Свят, свят, свят е Господ Саваот
изпълнено небето и земята с Твоята слава. Осанна висините. А свещенослужителите продължават тихо да се молят с думите. Заедно с тези блажени сили и ние, човеколюбиви владико, възкликваме и казваме: свет си, пресвет си, ти и единородният Твой Син, светият Твой Дух, свети, пресвет си и великолепна е Твоята слава, защото ти тъй се възлюбил този свят, че отдаде Своя единороден Син, та всякой, който вярва в Него, да не погине, но да има живот вечен. И Той, като дойде и като изпълни всичко промислено за нас, в нощта, в която беше предаван, или по-точно сам се предаваше за живота на света, взе в своите свети и пречисти и непорочни ръце хляба, благодари и благослови, освети, разчупи и даде на своите свети ученици и апостоли, като каза и думите на Исус Христос сега от тайната вечеря, подавайки хляба на учениците си, казва: вземете и яжте, това е моето тяло, което за вас се преломява, разчупва за опрощаване на грехове. И думите за когато Христос подава чашата на учениците: пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на грехове. Амин, да бъде, отвръщат хората. Думата Амин, както и Алилуя, хвалете Бога, са запазени от еврейския език в християнството. И след като ти го каза, и тъй като възпоминаваме тая спасителна заповед и всичко извършено за нас, кръста, гроба, тридневното възкресение, възнасянето на небето, сядането отясно и славното Твое второ пришествие, гласно каза: тези Твои дарове от всичко, което е Твое, принасяме на Тебе за всички и заради всичко. И слушаме песента «Тебе поем», изпълнявая солистката Цветелина Татанова. Тебе възпяваме, Тебе благославяме. На Тебе благодарим, Господи, и Те се молим, Боже наш. А в това време тихо архиереят казва: още Ти пренасяме тая словесна и безкръвна служба и просим, и молим, и умоляваме. Изпрати ни Твоя Свети Дух върху нас и на тези предложени дарове. И направи този хляб драгоценно тяло на Твоя Христос. Амин. Като благославя кръстообразно и а това, което е в тая чаша, драгоценна кръв на Твоя Христос. И след това заедно благославя даровете с думите: като ги претвориш чрез Твоя Свети Дух. Амин, амин, амин. И продължава тихо да казва архиереят и другите заедно с него, за да бъдат на тези, които се причастяват, за бодрост на душата, за опрощаване на греховете, за пробуждаване със Светия Дух, за наследяване на Небесното Царство, за дразновение пред Тебе, а не за сън, за съд или за осъждане. Още Ти принасяме тая словесна служба за починалите във вяра, праотци, отци, патриарси, пророци, апостоли, проповедници, евангелисти, мъченици, изповедници, въздръжници и за всеки праведен дух, праведен дух завършил във вяра. И гласно каза, особено за Пресвятата, Пречиста, Преблагословена, славна наша Владичица Богородица и винаги Дева Мария. И хорът запява песента «Достойно ест». Тя е в чест на света Богородица. А архиереят продължава да се моли.
Пренасяме ги тези дарове за светия пророк, предтеча кръстител Йоан, за светите славни и всехвални апостоли, за светците, чиято памет днес честваме, и за всички Твои светии. Помини всички починали с надежда за възкресение и за вечен живот Боже и ги удостои там, където сияе светлината на Твоето лице. Още те молим, помини Господи всяко епископство на православните, което вярно преподава учението на Твоята истина, всяко свещенство в Христос, дяконството и всеки свещенически чин. Още ти пренасяме тая словесна служба за Вселената, за Светата Вселенска и Апостолска църква, за всички, които пребивават в чистота и честен живот, за нашия български народ, за правителството и воинството му. Дарувай им, Господи, мирно управление, та и ние да проживеем, да преживеем тих и спокоен живот във всяко благочестие и честност. Помени, Господи, този град, в който живеем, и всеки град и страна, и онези, които с вяра живеят в тях. Помени, Господи, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са пленени, и ги спаси. Помени, Господи, дарителите и добротворците в Твоите свети църкви и оние, които се спомнят за бедните, и на всички изпрати Твоите милости. Следва възгласът на архиерея между първите, помени Господи, Святейшия, наш отец, българския патриарх. Ти же даруй святим Твоим църквам в мире цели, българския патриарх Неофий, когато си подарил на Твоите свети църкви в мир невредим, почитан, здрав, дългоденствен, за да преподава вярно Словото на Твоята истина. Същият възраст, старшият от свещенистия отец Андон, казва за архиерея, който ръководи службата, между първите, помени Господ, високопреосвещение, наш митрополит Серафим. И го запази в мир, невредим, почитан, здрав, дългоденствен, за да преподава вярно Словото на Твоята истина. И всички мъже, и всички жени да помене Господ. При това молитвено дяконът. Славите и възпевати пречесто е великолепо имя Твое, Отца и Сина и Святаго Духа. И отец Петър казва възгласа. И дай ни с едни уста и с едно сърце да славим и възпяваме пречесното и великолепно Твое име на Отец и Син и Святи Дух сега и всяко и вечни векове. Амин. За да бъдат милостите на великия наш Бог и Спасител Исус Христос с всички вас. Дяконите хванаха за ръце и подякон Тодор, който сега ще бъде ръкоположен, и го заведоха в средата на храма. Повели, заповядай, владико. Повели. Кандидат прави земни поклони при всяка една. Всеки един призив повели или повелите. Повели, високо преосвещени владико, ни непреводима го в тебе. Заповядай, владико, сега водения при тебе. Благослави го над главата му. Ще кажа няколко думи преди ръкоположението. Днешната неделя
в която църквата ни подготвя да пристъпим след не много дни в спасителното време на Светата Четиридесетница. Е неделя, в която ни се припомня за страшния Христов съд и за изпитанието, което всеки един човек, родил се на този свят, ще премине там, изпитание на съвестта, и ще получи отреденото си място според това как е живял и как е приготвил себе си за срещата с Господа и за участието в вечния живот. В тази неделя Господ те призовава да пристъпиш и приемеш първата степен на свещенството, дяконската, чрез ръкополагането от епископа, и да служиш вътре в Светая Светих, да помагаш в свещено служението на архиерея и свещениците при извършването на светите таинства на църквата. Това е велика чест и достоинство, с което малцина в този свят се удостоява. Ти прие да пристъпиш и приемеш благодата на ръкоположението, като извървя до тук своя житейски път на друго поприще, което сме убедени, че ти даде добър опит и виждане за това как може да бъде твоето служение по-нататък полезно за църквата. Когато човек пристъпва да служи на Господа, трябва обаче да се приготви за много изпитания, през които ще премине, защото пътят на служителите на Господа е път на подражание на самия Христос, който извървя своя земен път, стигайки до Голгота, за да възкръсне и да стане победител над смъртта и да дарува на всички ни вечен живот. Ще получиш обаче Божията благодат, която запълва всеки недостатък и изцелява всяка немощ в този, който пристъпва да я приеме. Тя ще те укрепява, тя ще те и напътства. От теб се изисква да бъдеш внимателен в живота си, да бъдеш изпълнен с благоговение всеки нов Божий ден, като за първи път се едно пристъпваш към светото служение, и благоговеен страх пред престола на Господа на славата. Да пазиш чистотата на твоя живот и да бъдеш пример в живота си за всички вярващи, с които ще общуваш по време на твоето служение. Да бъдеш също така изряден в изпълнението на църковните разпоредби от епархийското началство, от епархийския архиерей или онези святи разпоредби на църквата, които от векове са разпоредени, нейните канони, нейните правила. Да познаваш добре святата ни вяра, защото ще трябва и да учиш, и да преподаваш по-нататък и на онези, които пристъпват да приемат свето кръщение или да служат, или да вървят по своя път на спасение. Винаги по примера на Спасителя бъди изпълнен с търпение, с смирение и с послушание.
към Божията воля, към църквата и към епархийския си архиерей. Ако всички тези неща спазваш и имаш усърдието да вървиш по този начин, по пътя, който стъпваш днес, вярвай, че благодата Божия ще те укрепява не само, но и ще ти дава и утехи, и много духовни радости, с които Господ удостоява онези, които верно и ревностно му служат. Чухме днес, че предстои в края на времената, когато се изправим на страшния Христов съд, да чуем или радостният глас на Спасителя, който да ни покани да влезем отдясно в Неговото царство, или да бъдем отхвърлени далеч от Него, където е мястото на онези, които не са повярвали в Него и не са изпълнявали волята. Затова внимавай към кого пристъпваш, бъди винаги бдителен за себе си заради отговорността, която поемаш, за да чуеш радостния глас на Господа, влез в радостта на своя Господ. Обичаме Господа, брати и сестри, призовавам всички, след като мине поклонението на светите икони и повторно бъде въведен в светия алтар, да застанете коленопреклонно и всички да отправим молитва за слизането на благодата на Светия Дух и възвеждането в дяковска степен на иподяком Тодор Валентинов Царев. Влез в радостта на своя Бог. Чиновник. Ще последва пеене на три тропара и поклонението на обикалянето и поклонението на Светия престол от ръкополагане и подякон Тодор. Свети мъченици, първият тропар, свети мъченици, които добре се подвизавахте и пострадахте, молите се на Господ, за да помилва нашите души. Слава на Тебе, Христе Боже, похвала за апостолите и радост за мъчениците. Чиято проповед беше единосъщната Троица. И третата песен, Исаия ликуи. Исаия, обръщението е към свети пророк Исаия, който в 7 глава на своята книга говори за зачеването на Божия син в утробата на девица. Исаия ликуи. Защото девица зачена и ще роди син, името му Емануил. Него като величаем, облажаваме девицата. Целуна
главните икони на иконостаса на Исус Христос, Света Богородица, празничната икона на Въведение Богородично и на Свети Йоан Предтеча, и сега коленичил пред Светия престол. Архиереят започва молитвата за ръкоположението. Всички коленичим и той казва: Божествената благодат, която винаги изцелява недъзите и допълва онова, което ни липсва. Благославен, благоговейния и подякон, в дякон да се помолим, да слезе върху него благодата на Всесветия Дух, и продължава тихо да се моли за него, като чете молитвата от специалната книга Архиерейски чиновник, наричана, където е последованието на ръкоположението. А в това време певците пеят тихо, протяжно: Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Стойте го по благодата на Тебе строите, от Твоя благост и дарование едно степен, добре послуживши степен, себе добре претворяй и съвършено покажи рава Твоего, яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, ние присли во веки веков. Амин. Господу помоли се, Господи помилуй. Боже, спаси наш, нетленни Твоим гласом, апостолу Твоим остави и дякоста закон. И първомученика Стефана си Това го показави, перво го е го, провествовави дякона, полняща дело яко, писа си во светем Евангелие Твоем. И жито кошти бити во вас перви, да будет ваш слуга Ти, Владико се, и раба Твоего си го, е Боже, обустрови си дякона, помилите служение. Исполни всякой вери, любви и сили, и святини на шествие света Божотворящи Твоя Духа, небо в наложени рук Бои, но в посещении богатих Твоих щедро, да ецца благодат достойни Тебе, да и сей кроме всяко бърка бив, но страшно дни седа Твоего, непорочен Тебе, отгърни. Станет им сду непрелганно обещание Твоего приимет. Ти бо еси Бог наш, Тебе славно силам от Твоя Сину Святому Духу, нині присно и во веки веков. Амин. Драги зрители на БНТ 2, днес проследихме основната част от Светата литургия в днешния неделен ден, неделя Месопусна, неделя на страшния Христов съд. Богослужението се извършва от неврокопския митрополит Серафим, който в момента ръкополага и нов дякон на българската църква, Тодор. Дякон Тодор Валентинов Царев от Благоевград. Връчва му основните одежди с думите достоен. Всички отговарят единодушно достоен, с това потвърждават, че заслужава той да получи тази степен, а след известно време той ще бъде ръкоположен вероятно и за свещеник на Неврокопска епархия, за да служи
на вярващите православни християни. Светата литургия тук ще продължи още около половин час, а ние ви пожелаваме от радиото и от името на радиотелевизионния център в Благоевград един благословен, мирен, здрав неделен ден и до нови срещи